Подарък. Не, това нищо не се падна. Отиваме към другия подарък. Ето го втория подарък. Ето. Отиваме към третия подарък. Третия подарък и после да става. И хора, отварим следващия подарък. И спадна. Сега е време за Legendary Starter. Взърна плеера екрана. Ето ги Legendary Start дропа. И скин на Лего. Може да пишете в коментарите дали този скин колко че да се струва. Ами това беше.